А утре служебния кабинет ще направи отчет на своята дейност. Нека чуем какво каза днес премиера Гълъб Донев. Интересното е отвъд поздравленията. Днес е Атанасов ден и имен ден празнува и вицепремиерът Атанас Пеканов. Пожелавам ти, без значение дали си вицепремиер или премиер, бъди здрав и пази името си от коментатори. Благодаря, господин премиер, благодаря, колеги. Пожелавам всички нас успехи за България. Георг Георгиев от ГЕРБ. Здравейте! Здравейте! Казах интересното отвъд поздравленията, защото Донев допуска, че Пеканов може да бъде и премиер. Идват ли изборни времена, което означава на бъдещо служебно правителство, както някои хора предричат? Значи ли това, че третия мандат е обречен? Че ни чака ново служебно правителство до следващите избори? Не искам да пророкувам, защото в момента виждате, че все има партия, която разполага с мандата, така че и с абсолютната възможност да състави правителство, ако събере и мобилизира подкрепа. Но, за съжаление, времената, в които се намира държавата ни, доста криминални, с голяма тъга го казвам, защото виждате, че всеки ден една друга политическа формация, която дойде на крилете на огромни обещания за промяна, за добро, за хубаво, за красиво, е най-често свързаната с всякакъв тип корупция, далавери, злоупотреби с власт и в крайна сметка пари. Включително и това, което слушах с огромно удивление, с какво самочувствие, даже с една нескрита нотка заплаха към журналисти, че ще ги съди и че може би ще се отнесе с тях, както и с журналиста Евгений Михайлов, който си е позволил да заснеме онази прословута реплика «Време е танковете да дойдат» и в последствие е бил подложен на репресия от същия този човек, който днес е участник в приказката «Градинария и неговата душа», перефразирам популярната на Оскар Уайлд, не ми дава никаква увереност да смятам, че държавата ни може с подобен тип политически субекти да излезе от кризата, в която се намира. Защото те са с такова усещане за това, че политиката им принадлежи, че започват да я употребяват по всеки един възможен начин за собствените си корисни цели. Това срещу теб да излизат сведения от компетентни органи на територията на твоята държава, но и от територията на партньорски страни, 8 американски щата, Великобритания, и ти да продължаваш да казваш, че по никакъв начин с всичко това, което се случва, не си свързан. Кой е, как е свързан, разкажете. Ами, извинете, днес няколко сайта вече прочетох и съобщението, което беше публикувано, че на КОМПИ е възложена проверка във връзка с тази емблематична, с потенциал да стане емблематична случка с градинария, с един бивш вътрешен министър, който е в момента и народен представител. Аз говорих и с господин Маринов, и с господин Терзийски, те градинари нямат, но когато имаш 19 имота, вероятно ти трябва някой, който да ти помага с тяхната поддръжка. Такъв човек... Какъв е този градинар? Ами, той е добре да се попита този, който вероятно е негов работодател. Аз чета съобщението, няма никакъв градинар. Аз ще ви кажа това, което... разбирам от медиите. Това, което разбирам от публикациите. Той е повече, отколкото е съобщила прокуратурата. Говори се за злоупотреба с пари, говори се за огромни постъпления от държави извън Европейския съюз, теглени от банка, тук, в България, в брой, в кеш, и които са отнасени в неизвестна посока. Кой го е правил това? И това лице се свързва, както знаете, е започнала проверка срещу бивш вътрешен министър, в момента народен представител. Това, което виждаме в публикациите, е завъртането на името Рашков. Вашите двама и Рашков. Аз нямам представа, но искам че се да разпознават разбера в това съобщение на прокуратура. Искам да разбера. Интересно ми е наистина дали има такава смачкана стъпка на преписка. Интересно ми е защо не се дава абсолютно никаква информация, поради каква причина постъпва сведение за това, че има някакви огромни нерегламентирани финансови средства, обаче отива това сведение в МВР, а не отива в компетентните органи, каквито са примерно ДАНС или Министерство на финансите.
наистина ли има такъв човек, който нещо, е получавал средства? А това нещо, откъде го знаете, питам, а защото аз четох тези неща и се опитвам на базата на съобщението на градската прокуратура да правя разговор. Аз напасвам съобщението на градската прокуратура с публикациите в медиите. Публикациите в медиите говорят за въпросния градинар, както те го наричат, който е получавал в банка финансови средства, идващи от Европейския съюз. И това, което днес излезе като сведения, че започва разследване или проверка за бивш вътрешен министър, който в момента е народен представител. Отново казвам, господин Маринов и господин Терзийски не разполагат с градинари. Така че а вие вярвате, надявам, че това е безспорна истина, нали? Аз се надявам, че компетентните органи, че някой разполага с градинар. Аз се надявам, че компетентните органи, на които ние имаме доверие, не се опитваме да подбием техния авторитет, така както правят други, защото виждате, че институциите са угодни тогава, когато служат за политически цели и обслужват политически цели. Когато спрат, вече забравяме дали те са американски прокурори, дали са великобритански специални служби. Това вече спира да е актуално. Ние казваме, това са кал и каскети. Да, обаче този път калта се оказа от вашите колеги от Reuters и Financial Times, а каскетите от Ню Йорк. Така че тук вече забелязваме, че тенденцията, която се опитваше да се наложи, че всичко българско не става, защото то е родено само единствено с целта горките неопетнени, продължаваме промяната да ги дискредитира, не важи, защото не наш депутат е работил в Нексо, не нашата партия е получавала по 20 000 лева дарения в един и същи ден от 7 човека, наговорили се да вземат по 20 000 лева и да отидат да ги внесат на... Но това е партията само да уточним нещо. Това, нали, е в период, сметка, в който срещу Нексо няма никакви разследвания, нали така? Ами, знаете ли, аз исках да видя, ако това не, беше кажете, ако почтен повече, процес, това е важно да ако го това беше почтен процес, аз исках да видя същите тези хора, които в момента съвсем обосновано попадат под подозренията на обществото, да излезнат и да кажат: да, ние не сме знаели, че тази компания се занимава с подобен тип дейност. А вие смятате, пране на пари. Знаели? Не, получават пари от... Казвам, че пералня. Ако не са знаели, те трябва да излезнат и да кажат: ние не знаехме, че това е пералня за пари, че финансира терористични организации, че пере руски пари. Съжаляваме, средствата, които ние сме взели от нейни служители, дори днес в пленарна зала можеха да кажат, че ще ги върнат. Това е почтеното, това е нормално. Това е безспорно, но нали трябва да изчакаме все пак да свърши едно разследване и да докаже, че е така. Най-вероятно е така, възможно да е така. Разследването в 8 американски щата вече виждаме с резултат, който днес дори имаше преведени становищата, които са дали тамошните власти. 94 милиарда в 3 милиона и половина операции. Името на Хамас се завъртя. Извинете, но ако аз принадлежа към партия, която е била финансирана от хора, свързани с подобни пари, ще бъда изключително разтревожен и ще се опитам по всеки един възможен начин панически да се разгранича от това. А ние какво видяхме? Видяхме в пленарна зала, включително от предишния ви събеседник, явно когато това изобщо не го тревожи. Защо не го тревожи? Защото той осуети много други проверки, които иначе можеха да бъдат направени за предишните управляващи, свързани какво? С разкажете, да, далаверите в газа, в енергетиката, в горивата. Непрестанно, всеки ден излизат сведения за това по какъв начин българските граждани са били ощетявани от най-дребните комунални услуги, докато стигнем до това в момента да наблюдаваме аферата Нексо и депутати, които са бивши съдружници и съпартийци с един от съоснователите и възможно един от най-търсените хора в света в момента за тази криптоизмена. Това е наистина огромен скандал и е много проблематично, което казвате. И сега следва един такъв въпрос. Ако ти получаваш финансиране от фирма, за която не знаеш, че е разследване и че извършва престъпления, начело на която стои бивш депутат, който е бил в коалиционни отношения и с Реформаторския блок, и с ГЕРБ, тъй като вие бяхте коалиционни. Не е бил депутата в коалиционни отношения, а е била партията, част от която той е бил. Партията е в коалиционни отношения между ГЕРБ и Реформаторския блок. Тук има много голяма разлика. В персонално качество депутата е бил съдружник и съпартиец с Настимир Ананиев от Продължаваме промяната. Това е лично качество. Но този депутат е бил просто част от партия, която е била част от коалиция, която е била в коалиция с ГЕРБ. Какво да те наведе на мисълта? Нека никой не се опитва в момента, извършва, по който и да извършва е начин да въвежда ГЕРБ в този скандал. Отново казвам, нека те наведе разследването, скандал, което се провежда в момента, случай, това, че някой е бил депутат в три държави. Най-малко в три държави. Съединените щати, Великобритания, България. Като в Съединените щати още миналата година дейността на тази компания е била спряна
забранена, техни активи са били замразени. Е, извинявам се, ако ти имаш толкова тесни взаимоотношения с един от нейните създатели и наистина си чист, най-малко пред съвестта си, ако не пред избирателите си, не трябва ли в един дебат като днешния да излезеш и да кажеш: разграничаваме се, искаме компетентните органи да си свършат работата, тези пари, които сме взели под формата на субсидия, изключително съмнителни в интерес на истината, защото аз не мога да си представя, че ще взимам 40-50 хиляди лева годишна заплата и половината на два пъти ще отида и ще я даря. Нито мога да си представя, че една партия с, с резултат, само завършвам, с резултат 0,18 на последните европейски избори партия ВОЛТ, с 3500 избиратели, забележете, е генерирала такава огромна любов у някого, че той да й дари стотици хиляди под формата на дарения. Защо се правим на, днес, че не разбираме? Те бяха в коалиционни отношения с Продължаваме промяната, които нямаха регистрация. Продължаваме промяната, вече имаха регистрация. Продължаваме промяната, можеха съвсем легитимно, ако някой толкова много ги харесва, тези над 1 милион дарения да ги получават и те. Така е, но по закон може към някои от партиите, които са в коалиционния формат. Да си публикуват поне добросъвестно, като една дигитална модерна партия, добросъвестно можеха да си публикуват в публичния регистър данните на сайта. И можеше всичко, което касае тяхната отчетност пред обществото, да бъде дадено на хората да го видят. Добре. А не всичко да минава под една сурдинка, така както днес се опитаха и в пленарна зала да замаскират всички свои връзки с хора, свързани с Нексо, с дарения, свързани с хора с Нексо, с хора, получавали огромни суми през банка, идващи от извън Европейския съюз и свързани с бивш вътрешен министър, в момента народен представител, за който медиите твърдят, че е Бойко Рашков. Всичко това можеха да излезнат и по един подходящ начин да го поднесат на публиката. Факта, че не го правят, за мен говори, че тук има някаква глупост. А това, което казахте до сега, беше в отговор на кой мой въпрос? На въпроса ви за това по какъв начин ще се формулира политическото пространство. То трябва да се формулира в условията на доверие, първо към политическите партии. Тогава, когато имаме подобни съмнения към политически представители, е много трудно да си помислим и как хората ще повярват в тези хора, които отиват, за да ги представляват в тази сграда. Всъщност аз попитах има ли шанс за правителство и вие разказахте тази приказка по Оскар Уайлд, нали така беше перифраза, и казвате няма да има правителство. Правилно ли разчетох думите ви? Правителство най-много се надявахме ние от ГЕРБ да има. И направихме всичко възможно, това за да беше се състави мандат. Такова. А сега с третия как стоят нещата? Третия мандат всички свикнаха да го наричат кризисен. Аз смятам, че той е последната възможност за това държавата да излезне по някакъв начин от политическата криза. Не говоря възможно дали той ще бъде в... Какво показва усещането ви, ще отиде ли вашия лидер Борисов на среща с Нинова в някакъв двустранен, четиристранен формат? А ще се... Търсят ли наистина някакви възможности за правителство или то е обречено? Какво показва политическия ви инстинкт? Ние ще подходим с необходимото уважение и респект към това, което полагат като усилия нашите колеги. Но ще ви предложа и една алтернативна визия. Съвсем нормално е, когато до вчера е имало коалиция, да си помислиш, че тя ще се опита само няколко месеца по-късно отново да се подкрепи и да се реализира в държавното управление. Но вие виждате как до вчерашните коалиционни партньори днес са раздирани от един пореден конфликт помежду си. Нещо, което Продължаваме промяната използват. Именно. Кажете, вие бяхте заместник външен министър. Как разчитате този сложен, странен, таен път на българската помощ към Украйна, за да се стигне до днес издателството Дивел да каже, че ние сме спасили България, спасила Украйна, отричайки всички, че това се е случило докато бяха на власт. Хем спасяваме Украйна, хем всички казват, нищо не изнасяме. Вашия прочит на този сюжет. Това е изключително любопитен въпрос. По-интересното е, че Продължаваме промяната буквално до вчера, до публикацията на това издание, също отричаше да я изнасява. А сега вече в един момент, когато излезе тази публикация, станаха най-големите помощници. Аз си спомням, когато на два пъти в пленарна зала направихме опит да влезнат решения по инициатива на ГЕРБ за подпомагане на Украйна, за изпращане на военна помощ. Първият път управляващата коалиция начало с промяната не позволи изобщо да влезе решението в пленарна зала. Втория път го отхвърлиха. Спомням си, когато държаха министър Кулеба в кулоарите на парламента, не му дадоха достъп до пленарна зала.
тогава, когато се говореше, че не патрон, не патронче, а вие си само припомнете, около 300 хиляди беше хуманитарната помощ, която България предостави на Украина в дните на войната по решение на правителството. 300 хиляди. И в момента излиза информация, че България до такава степен е подпомогнала Украина, че чак е спасила Украина. Че чак е спасила. Ами, значи някой лъже. Или лъже госпожа Нинова, която казва, че не сме изнесли нищо, или Кирил Петков е лъгал на времето, когато казваше, че не сме изнесли нищо, или лъже в момента, когато каза, че сме подпомогнали Украина. Няма друг четвърти път. Едно от тези неща се е случило. И факта, че в момента те помежду си не могат да се разберат, връщам се на въпроса ви, за да не ме обвините, че разказвам някаква приказка и релевантна към това, което ме питате, те помежду си като до вчерашни коалиционни партньори не могат да се разберат и да се помирят по основни линии, но иначе казват, можем да търсим диалога. Аз искам да вярвам, че могат да го търсят, но всичко това ми прилича на много огромно лицемерие. Тоест, не виждате начин да се сглоби някакво мнозинство за някакво правителство, било то и с кратък срок. Тоест, шанса да отидем на предсрочни парламентарни избори е голям. И тогава е следващия въпрос. Мислите ли, че едни нови предсрочни избори ще развържат този гордия възел за невъзможността да се състави правителство? Правителство трябва да има, защото вече хората губят доверие в самата политика като такава. Тя не отговаря на основните си характеристики за това да излъчи политическо управленско представителство, камо ли да разреши някои от кризите, в които се намираме в момента. Затова аз не искам да загубя нито доверие, нито надежда, защото това означава да кажа, че губя надежда в държавата като такава. Но със сигурност ми се иска да видя едни по-почтени политически партии, едни партии, които не са се финансирали от криптопирамиди, които градинарите им не им заравят парите в дворовете и които могат да погледнат избирателите си в очите и да кажат, ще се занимаваме с политика. Добре, БСП отговаря май поне за тези условия, на които изброихте. Ще отиде ли утре Борисов на срещата? Аз още нямам информация да сме получили покана. Не сте го решавали? Чакаме покана, която да бъде отправена по съответния официален ред. Ами, в крайна сметка, непоискано добро не би могло да бъде и дадено. Така че, ние сме от всички политически партии, може би тази с най-ясна позиция, защото имаме решение на конгреса си. Нашия конгрес, най-висшия партиен орган, е дал направление как партията и нейното ръководство да се държи. Без БСП никога, нали така? Искаме да видим какво колегите ще предложат. Благодаря за този разговор. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Спокойна вечер и до утре.